Оцелях в ада. Оцелях в ада. Имах 2 животчета и оцелях в ада. Това се казва късметта. Мъде съм я, не съм ли жив? За малко. Съм златен късметлия. Аз ги сяя. Ама я се начално на едно. Ноги. Оги бабето на снигането. Ако се не ме чуи, си е мъртъв той. Ако се не ме чуи, какво ще ми направи? Но са тъй, когато ме види. Съди бабето на Оги. Съди бабето на Оги газето. Айде хора. Какво прави хора? Това е ужасно. Аз не знам. Тратните народ, тратките. Хлябче взех. Оги бабето да се регазе. Като на училище питай го, гледаш клип. Той си гледа клиповете. Да, гледаме ги. Той реално участва в клиповете. Човек долу поставя. О, сега ще видим какво го очаква. Обиждай го, що? Лаги си бе стар. Шо? Лаги си бе старче. Лагаш ли? Ей! Пилето ми взе. Ма, аз си бе! Добре, пилето. Не ми трябва. Пилето е напилено. От чуж човек. Някой е бивал пилето.
не ми се измърка. О, моля, човек. Аз съм слоу. Аз съм Кой ти кефи? Милиона. Циганите не казват милиони, казват милиони. Ама циганите казват милиони. Ако си циган, кажи милиони. Да, циган. Тотален циганин. От кои? От кой? От кой се създаде живота? Кажи на учителя ти, че той е изкафял. Това е факт. В кавички. Който гъмеше го показва. В кавички обаче. Учителят ти е изкафял в кавички. Това е факт. Ако ми прави тази трева тук, бе. Не се пуши. Да не пуши. Има един клип в YouTube на Пушен. Един Не, където Стевен каза, че е като напушен, ама той каза, стига за ниже, майка ти. И това е 500 лайка. Стига за ниже, майка. И това е 500 лайка, такъв буклук. Не вярвам. Аз взех 3. Аха, я. Чао.